Здравословното състояние на децата е такова, че те повечето са с тежки увреждания и имат нужда от постоянни грижи. Някои от тях дори не могат да вървят сами, други общо взето за храненето се справят, тоалета им помагаме, но като цяло са с тежки увреждания, имат нужда от постоянни грижи. Да, Никол, нарисува ли го? Добре. Да. Хайде да покажеш какво нарисува. Какво нарисува Никол? Децата с хвърчилото. Децата? Община Сливен бе бенефициент по изпълнението на проект по Оперативна програма Развитие на човешките ресурси, проект Разкриване на Център за настаняване от семейен тип за деца с увреждания. Проектът бе финансиран от Европейския съюз. При предоставянето на социалната услуга за децата с увреждания бяха осигурени условия за социални услуги, близки до семейната среда. Основният екип, който предостави социалната услуга, се състоеше от професионалисти, логопед, социални работници, възпитатели, рехабилитатор и психолози. Осигурени бяха 4 самостоятелни апартамента с самостоятелни възли на един етаж и така бяха разпределени децата, момичета и момчета в условия, които са близки до семейната среда. По-настоящем децата приемат социалните услуги, които се предоставят в Център за настаняване от семейен тип, от екип, който е с добри професионалисти и би се видяла възможността за това децата как вече самостоятелно организират своя бит и дейности, свързани с ежедневието. Децата сутрин се събуждат около 7:30, стават, правят сутрешния си туалет, след това закускат, дава се постоянната им терапия, отиват на училище, посещават помощно училище. Повечето от тях след това посещават дневен център. Около 4 и нещо се прибират, почиват се, ако евентуално са на дневен център, след обед като се приберат, след обедната закуска минава и започваме да се занимаваме с любими за тях неща, според интересите, възможности на всяко едно дете. И общо взето до 7 и нещо се занимаваме с тях индивидуално. Около 7 часа е вечерята. След вечеря пак, ако е хубаво времето, излизаме или в английския двор, или в детския кът си играят децата. Вечерята приключва и около 8:30-9 се подготвят с вечерния туалет и 9 часа лягат да спят. На мен много ми хареса тук. Гръците за мен целият персонал. Общността в град Сливен прие тази социална услуга като иновативна, но в същото време тази услуга за тези деца с увреждания е във връзка с изпълнението и на визията за деинституционализация на децата, които са настанени в специализирана институция за социални услуги. Община Сливен бе една от първите, която изпълни и осъществи този проект във връзка с извеждането на първите деца от специализираната институция Дом за деца с умствена изостаналост в град Кербен. Същевременно при изпълнението на проекта се работеше с общността и с други институции и организации за повишаване на обществената чувствителност по проблемите за децата с увреждания. В резултат на това децата от центъра създадоха и развиха приятелства с други деца, както и с възрастни от близкия квартал. Фактът, че в община Сливен за първи път се реализира такъв тип услуга за деца,
която е сравнително за този период от време до 2012 година нова услуга, но утвърдена от страните в Европейския съюз, поставя висока оценка както на работата на местните институции, така и за толерантността и активността на гражданите по проблемите за децата с увреждания. Успешно бяха реализирани всички дейности по проекта и това даде възможност за устойчивост на проекта и от 1 август 2012 година социалната услуга Център за настаняване от семейен тип за деца с увреждания бе открита като държавно делегирана дейност и към настоящия момент социалната услуга продължава да функционира.